Здравейте! Днес ще ви разкажа за първите два дена от нашата ваканция. След като вчера доприготвихме нещата, натоварихме ги и се отправихме на юг, се озовахме в Созопол, малко преди Созопол, на къмпинг Златна рибка. Хотелът, който сме избрали за първата част на ваканцията, е Хасиенда. Той е всъщност един хотелски комплекс, който се намира буквално на плажа. И един от така плюсовете му е, че в момента, в който напуснете хотелския комплекс и вече сте на плажа, тук плажът е наистина страхотен. Водата е кристално чиста, пясъкът е ситен и така хубав. Няма кой знае колко много хора. Всъщност има, но само на определени места от плажа, така че свободна зона доста и реално има къде човек да се позиционира. Самият хотелски комплекс е така доста приятен. Ще ви кажа и кои са положителните и не толкова положителни, за да не ги наричам отрицателни страни, които сме видяли до тук за двата дена. Едно от първите неща, които правят впечатление, е, че може би защото е all inclusive, но има страшно много семейства с деца. Има басейн и наистина децата много се забавляват, така че за хора, които така семейно пътуват с деца, е сравнително добър избор. Друго положително, както вече казах, намира се буквално на плажа, излизате и сте на пясъка. Имате избор дали да ползвате свободна зона с ваш чадър, дали дори тук в стаите има оставени плажни чадъри от самия хотел, така че дори да не си носите ваш, можете просто да вземете този, отивате на плажа и там си го разполагате, или ако искате, има шезлонки чадър. Ние си ползваме наш и реално не мога да ви кажа каква е цената за шезлонки чадър. Друго така приятно впечатление е, че понеже хотел е all inclusive, храната е разнообразна, има за всеки го по нещо. Изборът не е много-много голям, но пък наистина е от разнообразни ястия, салати, така че сигурен съм, че всеки ще намери с какво да хапне. Сега обаче ще ви кажа и няколко неща, които не са чак толкова хубави. Започваме с това, че няма паркинг. Хотелският комплекс разполага с около 30 паркоместа някъде и съответно няма къде да спрете, дори срещу заплащане. Ние всъщност бяхме късметли, успяха да ни намерят едно място, но като цяло няма. Трябва да се търси извън хотела, видях, че има паркинг наблизо, който е платен. Другото, където може да се спре, е под хотела, между хотела и плажа, където също има много спрели коли, но пък там се води защитена местност и разбрах, че реално пишат глоби, ако ви хванат. Така че там рискът си е доста голям и реално си е на ваша отговорност. Следващото нещо, което не ми хареса, е, че още когато дойдохме вчера, така първото лошо впечатление беше обслужването. На бич бара, обслужването в ресторанта, реално са така кофти. Случката, която беше, чаках около 30 минути някъде на опашка за парче пица, понеже сме след обяд, преди вечеря, all inclusive хотел, нали, има снаксове. Чаках около 30 минути и
накрая казаха, ами ние след 8 минути затваряме, няма храна. Което беше доста кофти. Следващото нещо, с което неминуемо ще се сблъскате, са местата в ресторанта. Хотелът е огромен, но в ресторанта места няма. Трябва да се чака, някой да стане, да седнете на масата, съответно вие по някакъв начин ще трябва да намерите или да дойдат да отсервират, или вие сами да отсервират и никой не почиства след като някой стане. Общо взето, така доста кофти ситуация. Все едно няма достатъчно хора, макар че пък се виждат страшно много персонал, нали, които са тук от хотелския комплекс. Така че е малко странна ситуация, но от към обслужване определено нещата не са на ниво и куцат. Другото нещо, което ми направи впечатление, е снощи след като излязахме да се разходим по плажа след вечеря, се оказа, че заведенията не работят, което е малко странно. Все пак е средата на юли. Наистина хотелът е пълен, поне тук. Виждам, че съседните хотели имат доста хора, а отстрани на хотела имат доста каравани. Очевидно хора има, но не знам защо така. Може би ние не случихме, може би имат точно определена програма, по която работят. Но вечер плажните заведения всъщност не работят. И това е леко разочароващо. Всъщност той хотел няма касателство към това, но като цяло към местоположението е малко кофти. Общо взето, това са впечатленията от първите два дена на нашата почивка. Утре след обяд някъде продължаваме нашия път надолу, като дестинацията ще бъде Ахтопол и всички плажове около Ахтопол. Крайната цел е единия ден да слезем до Силистар, да се там да плажуваме, да се починем, да се поснимаме и накрая обратно пак към Варна. Това е за сега от мен. Харесвайте, споделяйте, абонирайте се за канала, пишете в коментарите и до нови срещи. Очаквайте включванията към края на седмицата. Чао!